наши отци и на всички свои свети, да настани душите на търсили света свои раби, Симеон Архиерея, Христо, Георги, Панайот и всички български вождове и войни, паднали за вярата и освобождението на Отечеството ни, Синът направи да ги упокоиш на Адама, да ги пусне праведните и нам да помилва, защото е благ, ще човек Блаженно гостени вечни покой, с гърдите си повдигат планините, а те са били живи като нас и даже 2 пъти от нас по-живи, защото и в последния си час са мислили за нашите дни щастливи, защото са дълбали тая твърд и всеки бурен в нея са разкъртвали, защото са избрали тази смърт, която днес наричаме безсмъртие. А тяхна ли е страшната вина, че са умрели рано покосени? А днеска, ако носим знамена, то те са кръв от топлите им вени. Те спят дълбоко в земните недра и чуват още всички наши песни. Земята като майка ги прибра, но братските могили им са тесни. Зато и когато дишат в тази пръст и заедно с живите запеят, ние чувстваме далечен земетръс, от който и звездите се люлеят. На венци и на думи мъртвите са обръднали. Всъщност ние, живите, имаме нужда от равносметка. Да се причистим, за да не огорчаваме паметта им. Те вярват само на нашия ден, днешния, в който проверката ще мине обратно от тях към нас, за да получим най-справедливото им правосъдие. Приканвам всички присъстващи с едноминутно мълчание да сведем чела и коленичим в знак на синовна признателност пред саможертвата на героите, които направиха всичко необходимо, за да оцелее българската нация, за да я има българската държава. Ще го изчакам да се обърне.
Уважаеми граждани, Запиши, да, мой